Фибрите са комплексни въглехидрати, които преминават през стомашно-чревния тракт, почти изцяло неразградени. Баластни вещества, наречени още влакнини, съдържат се в растителните продукти. В животинските продукти няма фибри. А ползите от тях са страшно много. Помагат за храносмилането и всякакви проблеми с дебелото черво, понижават нивата на лошия холестерол, LDL, помагат при контрола на кръвната захар. Например, ако добавите към някой въглехидрат зеленчуци, гликемичният индекс ще се осредни и вече няма да е висок. Почиства, помага за кожата, примерно за акнето, помага, намаля риска от камъни в бъбреците и в жлъчката и не на последно място помага при отслабване и при поддържане на нормално телесно тегло, защото фибрите просто засищат. Има два вида фибри, разтворими и неразтворими, но не го мислете много, а просто гледайте да се храните разнообразно с плодове, с зеленчуци, с ядки, с бобови, с пълнозърнести храни, хляб да кажем или брашно да ползвате. И ако имате някакви проблеми с стомаха, фибрите няма да ви се отразяват много добре и в този случай трябва да се консултирате с лекар.